Здравейте, дами и господа! В този почивен ден, между два празника, нека първо ви се представя. Адвокат Биляна Тончева, управлявам консултантска компания за европейски проекти Екоглоб от нейното създаване вече повече от 10 години. Най-важното нещо, което искам да запомните за нас, е, че ние никога не взимаме предварително пари, получаваме нашите пари като консултанти, когато проектното предложение е спечелено. Искам да започна този лайв с една благодарност. Благодаря на госпожа Ева Владимирова, дамски клуб Бизнес на високи топчета, която вече 5-та година подкрепя бизнеса, не само дамския бизнес, а подкрепя бизнеса, предприемачеството и новите възможности. В днешния лайв ще ви говоря за много неща. Първо ще кажа, че все още тече с пълна сила процедура разработване на иновации, която очакваме да приключи на 15 май. Много желаящи, много интересни предложения, толкова щурави неща, както казваме ние, но ако сте си мислили нещо някога и искате да разработвате нещо в сферата на иновациите, нещо различно, нещо ново, което разбира се ще приключи в един момент с полезен модел или патент, сега е момента да си говорим за разработването и на иновации не само в производствените предприятия, а всички възможности. Тази процедура, ако проявявате интерес към нея, малко по-нагоре в нашата страница Европейски проекти за бизнеса Екоглоб може да намерите предходния лайв, в който разказвам кой е допустим, колко пари може да получи, какво може да закупи. Обръщам внимание, че в процедурата разработване на иновации не могат да се купуват машини и оборудване. Какво е допустимо, колко пари и какво може да видите на нашата страница, след като я последвате малко по-нагоре. Днешния ден съм изключително щастлива да ви говоря за една процедура. Такава процедура до сега не е имало. Ние сме консултанти повече от 10 години. Нямало е такива възможности. До сега винаги сме си говорили за възможности за, според нас, като консултанти, фирми с по-голями възможности, с малки изключения по ковидните мерки. Това е процедура. Първо, искам да кажа семейни предприятия, но толкова много възможности има за несемейните фирми. Аз след този лайв ще сложа отдолу в първия коментар кои фирми са допустими без да са семейни. Повече от няколко десетки възможности има, кои са допустими без да са семейни. Ще си говорим за печатници, ще си говорим за издателства, ще си говорим за телевизии, ще си говорим за пиар, ще си говорим за рекламни агенции, ще си говорим за архитекти. Толкова много възможности има, без фирмите да са семейни, че вижте първия коментар и ако самите вие не сте допустими, бихте могли да препоръчате тази процедура на ваши приятели и познати. Всеки един от нас има поне един такъв човек. Нека си говорим за процедурата. Очаквам старт на процедурата края на месец март. Семейни предприятия, предприятия от творческите индустрии и занаятите. Една процедура, в която, както във всички предходни процедури, които съм говорила последните години, отново задължително минимум 3 годишна история, обороти, печалби и назначени хора. За да бъдете допустими по тази процедура, независимо дали сте семейно предприятие или не семейно, тези, които ви казах, вече са допустими и не семейни предприятия, задължително трябва да имате минимум 2 човека на трудов договор, като не да ги назначавате сега, а всеки път, когато аз говоря в лайфовете, че тези, които са управители на дружество, не трябва да са като самоосигуряващи се лица, ето сега е момента да кажа отново. Когато искате да кандидатствате за европейски пари и когато искате тези пари да са безвъзмездни, задължително трябва да имате назначени минимум 1 човек. А в конкретната процедура, за която ви говоря, за семейните фирми и за фирмите от творческите индустрии, за наятите, необходими са ни минимум 2 човека. Тези хора трябва да са в предходните години назначени на трудов договор. Ако вие имате 2 човека на трудов договор и попадате в списъка с този, който ще публикувам,
Аз сега ще кажа определението за семейни фирми. Или сте семейна фирма по определението, което дава процедурата, или може да кандидатствате по другите кодове, първото условие ще бъде изпълнено. Ако вие нямате назначени хора, или имате назначен само един човек, или този човек е с договор за управление, това не е вашата процедура. Една процедура, която толкова много възможности дава за толкова много фирми, които до сега по една или друга причина не бяха допустими. Първо да ви кажа кои са семейните, какво е определението и кои са основно фирмите, които ще бъдат допустими. Вече разбрахте, че има и несемейни допустими, но сега да си говорим за семейните. Семейно предприятие е това предприятие, в което повече от половината от капитала се притежава от едно физическо лице, има поне едно друго физическо лице, което участва в управлението, като двете имат роднинска връзка. Брак, родителска, съребрена, счетоводство. Сватовство. Условието ще бъде изпълнено и ако мнозинството се притежава от две и повече лица с роднинска връзка и някой от тях участва в управлението. Тоест, или трябва да е в собствеността, или трябва да е в управлението. Трябва да са минимум две лица, може едното да е в управлението, едното да е в собствеността. Може да са и двете в собствеността, но повече от едно лице, минимум две, трябва да имат роднинска връзка помежду си, за да може да се кандидатства по тази процедура. Ако пък нямате роднинска връзка, но попадате в някои от другите кодове, които ще бъдат публикувани, също сте добре дошли. Минималните пари по тази процедура са 25 000 лева безвъзмездна помощ, 150 000 лева е максималната сума на безвъзмездната помощ. Говорим си за 60%, не 60% от тези пари, а 60% от проекта, който трябва да е 25 000 лева безвъзмездната помощ, 150 000 лева безвъзмездната помощ, максимум, и тия пари представляват 60%. Трябва да изчислите вашия проект така, че като го изчислите, 60% от тези пари са безвъзмездни. Не по-малко от 25 и не повече от 150. Процедурата очакваме да отвори края на март. Иска ми се до тогава да огледате, отговаряте ли на тези условия, минимум 2 човека на трудов договор. Има изисквани за минимални обороти и за първи път процедура с максимални обороти. Минималните обороти за микропредприятия, и тук, както в предходните процедури, се ръководим единствено и само от Закона за малки и средни предприятия, микропредприятия от 1 до 9. Тук е момента да кажа, че микропредприятия в селски регион не са допустими. Микропредприятие от 1 до 9 в неселски регион трябва задължително да има минимум 50 000 лева от 3 поредни финансови години. Финансовите години са 20, 21 и 22. 23 година не влиза. Но за първи път тук има максимум. Ако вие сте микропредприятие, минималният оборот е 50 000, но максималният оборот от тези 3 години е 450 000 лева. Тоест, ако сте микропредприятие и искате кандидатствате по тази процедура, независимо дали сте семейно или не семейно в изброените кодове, трябва да имате между 50 и 450 000 лева оборот. Ако сте малко предприятие, т.е. 10 човека до 49, минималният оборот, който трябва да имате от тези 3 години, 20, 21 и 22, е 75 000 лева. И тук има максимален оборот. Не може да бъде повече от 800 000 лева за тези 3 финансови години. Годините, независимо дали сте микро или малко, са 20, 21 и 22. Оборотите за микро от 50 до 400 максимум, а за малки от 75 до 800 000 максимум. Всички тези неща ще маркирам отдолу в коментара, кои са допустимите фирми, тези, които не са семейни. А семейни ще прочета отново, заради малката грешчица, която направих в предходното четене. Семейното предприятие е това предприятие, в което повече от половината от капитала се притежава от едно физическо лице
и поне едно друго физическо лице участва, като двете имат роднинска връзка, брак, родителска, съребрена сватовство. Условието ще бъде изпълнено и ако мнозинството се притежава от две и повече лица с роднинска връзка и поне някой от тях участва в управлението. Тоест, или в собствеността и управлението. Но ни трябва задължително две лица. За мен е огромно удоволствие да си говорим за тези възможности. За първи път процедура, на която толкова много пада минималното изискване за оборота, 50 000 лева за 3 години, това е 17 000 лева, почти 17 000 лева на година, т.е. малко над 1300 лева на месец, микропредприятие, дали семейно или не семейно в изброените кодове, ще може да кандидатства. Ако имате въпроси, ще оставя моите координати отдолу под този лайв. Казвам се Биляна Тончева, адвокат, управлявам консултантска компания за европейски проекти Екоглоб от нейното създаване. Пари не взимаме за писането на проектите предварително. Очакваме и ви молим да се включите, за да започнем да правим вашите оценки, защото тече процедура разработване иновации, очакваме да стартира тази процедура, разбира се, всяко по реда си, но ми се иска да обсъдим възможностите своевременно, да видим допустими ли сте или недопустими. Вие разбрахте основните неща. 50 000 лева минимум за микро, 75 000 минимум за малки, 2 човека задължително на трудов договор предходните години, задължително или семейна връзка, или да отговаряте в някои от долуизброените кодове. Когато отвори процедурата, отново ще ви говоря кое е допустимо, кое не е допустимо. Слагам удивителна. Представете си, че това е една технологична модернизация, т.е. процедура за закупуване на машини и оборудване, закупуване на специализиран софтуер, включително тук ще има възможност до 10 000 лева да се дават и за правенето на онлайн магазини, така че много възможности, много допустими фирми, които до сега по една или друга причина, основно заради оборотите, не са били допустими. Творческите индустрии, изпълнители, занаятите, изброени в списъка са занаятите, много възможности. Благодаря ви, че в днешният почивен ден отделихте от своето време и преди да ви пожелая утре прекрасен национален празник, искам да ви честитя Баба Марта. Бъдете здрави, бъдете щастливи и помнете, че най-важното нещо, което дава смисъл на всичко това, обичайте се. Благодаря ви, адвокат Биляна Тончева, Екоглоб, успех!